Казвам се Галин, от Велико Търново съм и от 4 години и половина щастливо стопанисвам бар там. Всички събития са доста разнообразни. Вечерта може да имаш парти на Стефан Голдман и в същото време на сутринта да имаш среща на директори на училища, които да си говорят за Валдорфска обучителна система. Винаги съм живял в Търново и 15 години горе-долу живях като чужденец в града и в един момент реших, че няма как да продължавам да живея в Куфар и реално трябва да потърся място, където да се установя. Едно от най-емблематичните места в града е Интерхотела. Заради всички тези архитектурни елементи, които има в него през 70-те, мисля, някъде началото на 70-те излязло едно списание за архитектура българско, в което е имало образци на японска архитектура и всъщност човека, който го е построил, се е вдъхновил от всички тия проекти, е събрал черешките от всеки един проект и ги е струпал заедно. В Асенова махала има една индустриална зона, която е изоставена. Когато е била индустриална зона, има огромна кубинска общност, която е живеела в Търново, към 800 човека и са правили страхотни кубински партита. Търновци са интересни хора, защото те имат някакво много по-странно усещане за време. Те обикновено винаги закъсняват за събития. Може да имаш обявена прожекция в 7 часа и те да пристигнат ентусиазирани 10 човека приятели в 9:30 да гледат филма.